Какво стана всички? Днес играем CES Ultimate, мисля. Ще разцъкваме зомби ескейп. Аре, махни се, брато! Не мога скоча на това! Хайде, скачи. Днес искаме да разцъкваме малко на... Не, това не си яфука. Аз съм си кипил това. Вземал съм си това. Всички оръжия с лявата ръка. Go, people, go! То защо скочи, бе? Стреляй! А, не. Или още едно настрани и стреляй. Fire! Go, go, Power Ranger! О, какво стана, бе? Само аз и ти сме! Да, уи. Не, уи! Емила не е зомби. О, някаква зомбира горкия! Go, go, Power Ranger! Зомби! Freaking zombie, babe! Аре, двамата ще го тепем. Разкарай се! Давай! Идвай бързо! Презареди всичко! Граната! На мен веднъж ми свършиха патроните. Презареждай! Презаредил съм. И внимавай да не ти скочи от некъде това чудо. Внимавай! Ехо, господи зомби! Може да чекали чудовище така. Да, ние чекали. Къде знаеш? Ще скочи, ще ни се воза на конче, така ли? Казах ти! Бигай! Get out! Бегай, ме! Move, bitch! Get out the way! Давай се, пиго ти! Падна долу! Бързо! Бързо да викаме хеликоптера! Дай. Не му позволявай да мине! Аре, идвай! Да го цепиме от тука! Трябва да внимаваш обаче, внимавай! Бързо качви се! Ама не сме тръгнали още! А зомбито ще дойде! Аре, тръгвай! Зомбито не е дошло! Аре, Пепи! Идвай, качи се! Сега само аз и Пери Пит! Аре, тръгвай, брат! Мръдни! Не, бе! Тръгнахме! Що си хитър, Петър? Щото е хитър, Петър. Ей, зомби, къде че де? Его долу е. Его тук е. Зомби! Плувай! За мускули! Скок! Ел! 5, 4, 3, 2, Като тръгна! It's a fucking zombies! Run away, bitch! Моля те! Да, бе. Моля те, лъжи зомбита! Не! Моля те! No, bitch! Не си Моля. bitch, ама no! Моля те! Аре, Цепя от тука! С лодка зомбитата не тръгват! С лодка зомбитата не тръгват! да бе, гад! Не знам дали е така. Пак за малко да падна! Ох, нещо, това ми бъгва! Като вадя пищака ми бъгва ръката понякога. Ето, бъгна ми в момента. Ти къде си? Някъде. Намали с TV-то.
Ти какво искаш? Намали го достатъчно, баба. Аз нищо не чувам от моето. Моля ти, някой да го щупи! Някой да щупи стъклото! Нечко ми звъни, ама сега не мога. Овца не мога, бе, който да ми звъни. Не мога, бе, брат ми! О, който да ми звъни е много нахален. Кота. Цепим го край, няма шанс. Ела ми тука! Ще пада, ще щипа! Бич! Ето, ще попълите! Ще попълите! Щип! 5, 4, 3, 2, Аз съм зомбито! 1. Нищо не става. Брат, чакай ме да Съжалявам за този звук. тръгвай! Съжалявам за този звук, дами и господа, но... Така. 3, 2, 1. Say goodbye! Go, Power Ranger! Power Ranger! Кота, малки коти! Смей да ме стреляш, както ме стреляш! Какво правиш? Ами минавам напряко! Всички минава така. А ти къде си? Ами чупя стъклото. Аре, де. Пробвай се, бат Георги! Изтепах ви всичките. Красно повече. 3, Не се чува. 1. Да баш, че те ще. Ела горе. Не, попряко. Не минавай. По водата. Коста, зомби. Обичам. Аз не съм се хилил. По това. Следвай ме, Пепи. Скачай. Ако зомбито сега не пипне. Зомбира се. Зомбираме. Давай, но е бърз. Ох, това е зомби, ти какво чакаш? Да, винаги ли зомбитата трябва да са толкова бързи? Да. Сигурно бяха... Уау. Ела ме тука! Ела ме! Искаш ли да си зомбите? Ти без това ще ни степеш. Няма. Ей! Взимай! Ей, я не ми стреляй! Взимай! Бум, бич! Спрете, бе! Какво ти е проблема? Ти си ли проблема! Fire! Кораба заби!
кораба заби! И аз в момента чакам кораба да тръгне. И той си стои кораба, прави сметка. И си стои тъпия кораб, прави сметка. Да вика хелито или фу? То с какво ме писа? Не знам, аз не чета. Ти къде си? Не знам. Как така не знаеш? Не знам, а вие къде си? Ние сме... Сега ще кажа до... О, кораба не стигна до там, сега труш... Окей, това е струшено. Сега тръгваме на това. О. Сега тръгваме напред през тия студените. Нали знаеш? Сега викаме Шела. Но кога го викнахте, бе? Ай, те видим! Ай! Пази, сплаша. Я, holy shit, той е админ! Не знам. Биги, че тръгваме! Давай ми, кога стигнете до хеликоптера? Биги, че ще гръмне! Ау! Holy shit, ме слапна. И мен ме слопна. Ма, то как ми чува, бе? Три, две, едно. Гад! Я вече съм повече. Аз съм зомбите. 3, 2. Ай, стига, бе! Ема, моля те! Почакай ме, моля те! Никога! Не съм врат на зомбита! И пак ще замръзя. Rock City, bitch, Rock City, bitch. Бум, бе! Ти дори си тръгна назад, което ни помогна. Биги, бе! Кой ти е казал да тръгваш, бе? Имаме една страхотна идея. Ето, постряха мапа. И това беше от нас, хора. Дано сме ви харесали. Довиждане от мен. Аз бях B-Side. Тук на мен беше PewDiePie и ние сме PewDieSide.